Денис Димитров е роден в Монтана, но за последно се състезава за русенския локомотив. Двукратният сребърен медалист от европейските първенства за младежи до 23 години е приел предложението на спортен клуб по атлетика Бероя и от новия сезон ще носи екипа на Старозагорския клуб. Димитров ще се подготвя в Стара Загора заедно с личната си тренерка Валя Демирева. Денис Димитров държи националния рекорд за юноши след като през 2013 година в Правец избяга дистанцията от 100 метра за 10 секунди и 16 стотни. Димитров става 5 лекоатлет на Берой в националния тим при мъжете на последното европейско отборно първенство, проведено в Стара Загора. В националния тим бяха Иван Попов, Милен Паско, Велин Коваленко и Борислав Тонев.